Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Балкан Фолк, седмичното телевизионно предаване за фолклор. В днешното издание ще ви представим първата част от обзорния филм, който екипът на студио Еврофолк направи за седмото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Музикалният форум е част от музикални празници Еврофолк. Организатори са Европейската асоциация на фолклорните фестивали, в която членуват 193 фестивала. Форумът се проведе от 2 до 12 юли по красивото българско Южно Черноморие. Концертите бяха в Поморие, Бургас, Свети Власт. Днес ще ви потопим в атмосферата на шампионата, така че бъдете наши зрители в следващите минути. Седми Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. 2-12 юли 2015. И тази година организаторите от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ избраха България за домакин на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. България е една от най-старите европейски държави, наследила земя с хилядолетна култура. Средище на процъфтяваща цивилизация, известна в историята под името Стара Европа. Днес цялата източна граница на държавата е заета от крайбрежието на Черно море. Стотици километри плажна ивица с приказно разположени заливи, острови и полуострови. Запазените археологически паметници от всички епохи на хилядолетното съществуване свидетелстват за бурния културен и стопански подем по бреговете на Митичното море. Историческата съкровищница на Европа и люлка на древните цивилизации са само част от определенията, с които авторитетни историци от цял свят признават значимостта на България за развитието на Стария континент. По примера на легендарния тракийски певец Орфей и за вдъхновение, родено от любовта към музиката, в рамките на седмото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк, своето майсторство показаха хиляди съвременни носители на фолклорното певческо, танцово и инструментално изкуство. Градове домакини на музикалния форум бяха българските черноморски селища – Бургас, Поморие, Несебър, Слънчев бряг, Свети Влас. Тази година за първи път участваме в Европейски шампионат. Безкрайно сме щастливи, че сме тук в хубавия морски град. Ние сме участвали преди много години наистина в Търново. Имахме малко прекъсване, смяна на ръководители, сменихме и жанровете, освен стари градски, вече и в обработен фолклор. И решихме да се явим на Балканския шампионат в Хисаря. Там получихме препоръките за европейски и затова сме тук в момента. Тук какво ви върна? Казвате, че за втори път участвам. И атмосферата. И срещата и с други състави от други народности. За нас е един плюс да научим нещо и от тях. Това е първото ни посещение в България и смятаме, че е много хубаво тук. Я второ раз в България, ми е очень понравилось. За втори път съм в България и много ми харесва тук. Приятно ми е да съм тук. За първи път сме на такъв вид форум. Вълнуващо е, разбира се. За нас е ново предизвикателство. Как стигнахте до тук? С много тренировки, с много желание и с препоръка от националния фолклорен фестивал. В Европейския шампионат за пети път участваме. Организацията е прекрасна, всичко е много интересно, срещаме се с различни групи от различни фолклорни области, виждаме народни носии различни. Аз съм с тези прекрасни жени вече трета година.
Във вашия шампионат втора година участваме. Надяваме се и за бъдеще да успеем да спонсорираме такива участия, защото те наистина ми пълнят душата. Фолклор трябва да се съхранява и да се предава от поколение на поколение. В прекрасно настроение и с огромно желание да покажат най-ценното от етнографската съкровищница на националния си фолклор за участие в 7-я Европейски шампионат по фолклор Еврофолк 2015 пристигнаха представители на над 70 фолклорни състава от различни читалища, клубове, школи, училища и организации. По регламент шампионатът се провежда без възрастови ограничения, което даде шанс за изява и на деца, и на хора на преклонна възраст. Всичките подчертаха своята идентичност, но и изразиха добронамереност, толерантност между нациите и силно желание да се съхрани, но и да се популяризира фолклора в световен мащаб. Организаторите от Европейската асоциация на фолклорните фестивали EAF и медийния партньор от Eurofolk Academy осигуриха пълно заснемане на концертните програми и излъчването им на живо от интернет телевизията Eurofolk. Официалното откриване на 7-я Европейски шампионат по фолклор Еврофолк 2015 се проведе на 3 юли от 19.30 часа в Амфитеатър Арена, град Свети Влас. Добър вечер, дами и господа, уважаема публика, скъпи гости и участници. Добра среща тук, в подножието на южните склонове на Стара планина, в непосредствена близост до брега на Черно море, в Амфитеатър Арена в Свети Влас. Специално за откриването на форума при нас е господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали EAF. Моля, вашите още по-силни аплодисменти за него. Добър вечер на всички присъстващи. Изключително съм радостен да приветствам всички участници в 7-ми Европейски шампионат по фолклор Еврофолк 2015. Като представляваш най-голямата европейска организация на фестивали в Европа, която се състои от 193 фестивала и партнира с едни от най-големите фестивали в Азия, в Китай, Индия, Индонезия. Съм щастлив, че мога да ви поздравя и мога да ви пожелая да бъдете живи и здрави, да продължавате да помагате традиционните изкуства да бъдат живи и в бъдещето. Да можем да ги предадем на нашите деца и да бъдем горди с това, че нашите предци са създали този прекрасен фолклор от своята душа и от своите страдания и радости. Обявявам 7-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2015 за открит. Официалното откриване на 7-я Европейски шампионат по фолклор Еврофолк 2015 даде началото на 6-дневна концертна програма. Отдадеността си на фолклора и причините да се посветят на него, участниците обясниха така. В едно изречение, какво е фолклора за вас? Това е моята родина, това е моята представа за живот настоящ. И когато кажа България, аз си представям красотата, която виждате около мен. Аз се занимавам с български танцов фолклор от 90-та година, професионално. Мога да твърдя, че българин обича да танцува като цяло и обича народния танц. Непрекъснато се създават нови школи, нови танцови групи. Непрекъснато в интернет пространството се тиражира на танцовите така наречени клубове, които се създадаха в последствие. Мне очень нравится фолклор. Много обичам фолклора. Обичам го, защото е много мелодичен и има много история в него. За мен специално е страст и се опитвам по някакъв начин да го предам и на тях, за да играят от сърце, да могат да чувстват ритъма и този ритъм да го показват както с краката, така и с лицето, с сърцето, да играят от сърце. Фолклора е ДНК-то на българската нация. Фолклора за нас е борима, фолклора е България, без която не може.
От създаването си Европейският шампионат Еврофолк обединява усилията на хиляди ревностни пазители на етнографското наследство, творци и иноватори в музикалното изкуство да се запази, но и да се разпространи фолклора. И тази година силната мотивация за отлично представяне намери израз в стойностните репертуари на участниците, в старателния подбор на песни, танци и инструментални пиеси, във внимателното отношение към визията, постановката, костюмите и сценичното поведение. Решихме този път да се представим с хореография от Шопската фолклорна област, тъй като и новите ни носи са подходящи за такъв танц. Мотивира ги най-вече любовта към фолклора. Имат ли в тях или трябва някой да я възпита? А все пак трябва някой да ги подтикне да разберат, че я носят в себе си. И когато им се подскаже по някакъв начин и се представи им фолклора по най-интересен за тях начин, те се приобщават и започват да работят. Мога да се похваля, че моята дъщеря участва в състава и за мен е чест, че имам възможност да танцувам редом с дъщеря си. Може би тя го носи в себе си, наследено от мен. С кои песни се представи? С малка мама вода носи и на кого здравям кадреме. Кой ти научи на тях? Баба и дядо. С съпруга ми се занимаваме професионално с фолклор. Е така, че всички са свързани с фолклора, дори и нейната майка също. И така, вкъщи, репетиции, различни изяви. Кога не се отказва и от българския фолклор, обещаваш ли ми? Да, обещавам. За няколко месеца успяхме аз заедно с тях, разбира се, да научим тези сложни хора, като бързам да кажа, че това са автентични хора. Едното е шопско, другото е северняшко. Моята идея е да изровим и да съхраним българския музикално-танцов фолклор в неговия първообраз и да може да го предадем на младото поколение. Като на този етап не правим сценични танци, преди всичко играем автентични хора. Целите ни са да бъдем заедно, да се наслаждаваме на играта, на фолклора, на традиционното българско. Колко хора знаете? Много. 50? 50 може би. Станаха ли вече 50? Какви песни изпълнявате? Фолклорни песни, местни, автентични. Как са ги пеяли некога нашите баби, пребаби, същите песни пееме. А поменяте ли ги по някакъв начин? Не. Само шопски, местни си шопски песни. И диалекта също запазва? Всичко е запазено. Колко такива песни има групата? Много, много. Некъде около 100 песни са сигурно. За турското робство, жетварски песни, седентярски песни, на купане, на всеки сезон, за всеки сезон и за всеки празник са си пеяли песни. Шопско ще е шопско. Песните са типично от района на село Борима. Те са обикновено жатварски, на нива, на идване от нива, на седянка и на хоро. Пяли са ги нашите майки, нашите баби. Носиите на групата датират от 1800-ните години назад, защото всички носим носиите на бабите си. И павтите са ви много характерни? Оригинални от нашите баби още са. Прави впечатление формата им, различно от всички останали. Типично за троянския край. И за специално за Борима типично. Просто всичко сме си запазили. Пазим го като очите си, дето се казва. Обикновено ние сме се справили на странжански песни. Това ни е репертуара. И тракийски мислим да започваме да пеем, но в момента пеем странжански песни. Какви са тези песни? От този регион ли са? Как ги избирате? Как ги намирате? Значи обикновено пеем на народната певица Калинка Сгурова. Просто тя ни е така като духовен учител, как да го кажа. Харесваме нейните песни, сме се спряли повече на нейни песни. Песни, които аз съм ги свирили, те, които някои от тях са пели. Песни, които са се въртяли по националното радио и националната телевизия. Харесва ни мелодията, взимаме различни тактови размери, нали, за да не е монотонно, еднообразно, все да е две четвърти.
и останалото е плод на много репетиции. Планът е за напред са да издадем един диск. Имам аз мои песни, имаме текст, който на песните е написала Румяна Букова, тя е поетеса, която живее в Божурище, за тези, които са ценители на фолклора. Изпълнявам народни украински песни. Песните се казват Ганзя и Лелеча песни. Уча в град Краматорск, в първа музикална школа. Моята любима преподавателка е Валентина Заграничная. Изпълняваме класически фолклорни песни от Югозападен Пилсен и Югозападна Чехия. Имаме инструменти като цигулка, контрабас, кларинет, както и наш класически чешки инструмент – дуди. Имаме също возен бол и хонфихон. Фолклорна група «Пилсничък» е създадена 1996 година към музикалната школа в Пилсен. Участниците в Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2015 се състезаваха в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи и бяха класирани по оценителната система на Световната асоциация на фолклорните фестивали. На изпълнителите бяха отсъждани грамоти за съществен принос в развитието на европейските народни изкуства, дипломи за откритие на шампионата, лауреатски звания, предметни награди, препоръки за участие в Световния шампионат по фолклор World Folk, златни, сребърни и бронзови медали, титлите Европейски шампион и вице-шампион, звания маестро и маестро академик за заслужили художествени ръководители, номинации и златен орфей. В зависимост от нивото на показаните изпълнения, участниците получиха и точки за класиране в Световната ранглиста по фолклор. Журиращата комисия на шампионата беше в състав майстро Георги Янков, диригент и музикален специалист, господин Валентин Халваджиев, хореограф и госпожа Марияна Луцова, режисьор в интернет-телевизията Еврофолк. Вече сте вице-шампиони на Европейски шампионат. Радва ли ви това отличие? Естествено, че не радва. Това е най-голямата оценка, естествено след реакцията на публиката. Това е и голямата награда за труда, който положиха тези деца. Вече сте златни медалисти, при това от Европейски шампионат. Вървите нагоре. Хайде да чуем как се радвате. Сигурно в този ден няма по-щастливи от вас. Вече имате 2 златни медала, 2 жанра, 2 категории. Как се чувствате в този момент? Аз съм много щастлив и че успяхме. И труда ни не остана така възнаграден. Какво ви костваха тези медали? Ами много репетиции, много труд. Засиленият състезателен принцип, заложен в регламента на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк, дава мощен импулс на участниците за качествено сценично представене. Журиращият състав на форума отсъди 6 номинации за голямата награда Златен орфей. В последния ден на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2015, след представенето на всички състави в конкурса и определенето на номинираните за голямата награда, се проведе специално заседание на журито. Видеозаписите на отличените състави бяха изгледани внимателно, обсъдени и анализирани подробно. По регламент гласуването се проведе по 3 критерия. По първият беше оценявано нивото на сложност и техника на изпълненията. Вторият критерий обединява цялостното представене – костюми, реквизит, постановка, избор на репертуар. Третият критерий е за сценично поведение, което включва контакт с публиката, излъчване, артистичност. Резултатите от гласуването бяха обявени на специална церемония на 11 юли от водещата на шампионата Весела Кънчева.
Уважаеми дами и господа, официалното награждаване на номинираните състави започва с връчването на специалната награда на форума. Тази година тя е от основния медиен партньор на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк ТВ. Престижният диплом получават представителите на фолклорна певческа група «Вълшебни звуци» към Народно читалище «Зора» 1990 от село Победа, община Долна Митрополия, с художествен ръководител госпожа Надка Томова. Аплодисменти за представителите на Победа! Като представител на телевизията, наградата ще връчи госпожа Марияна Нуцова. Уважаема публика, сега преминаваме към обявяването на резултатите от крайното класиране на номинираните колективи от тази годишното издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Третото място на шампионата е за ансамбъл Вълченици ни от село Вълченец, район Калараш, Молдова, с художествен ръководител Георгий Фърколица. Съставът печели бронзовия медал на шампионата, както и бронзовия орфей. Ансамбълът участва в първите дни на музикалния форум и отпътува за родината си. По тази причина тази вечер молдовските танцьори не са сред нас, но наградите им ще бъдат изпратени. Аплодисменти за танцьорите на Молдова! Сега преминаваме към обявяването на второто място на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2015. Втората позиция в крайното класиране журито определи за фолклорен танцов състав Хубавенка към Народно читалище Светлина, село Хубавена, община Роман. Художествен ръководител на състава е Ивайло Дочев. Хубавенка получава сребърния медал на шампионата, сребърния орфей и титлата абсолютен вице-шампион за 2015. За съжаление и този състав отпътува за родното си място, но разбира се, наградите ще му бъдат изпратени. Аплодисменти за Хубавенка! Уважаема публика, скъпи гости и участници! Ето, че дойде моментът, в който и аз се вълнувам, защото е време да бъде обявен новия абсолютен европейски шампион по фолклор за 2015. Първото място на седмото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк е за фолклорен танцов състав Тангра. Към Народно читалище Искра 1872, село Попинци, очакваме децата на сцената. Аплодисментите ви са за тях. Тангра получава златния медал на шампионата и титлата абсолютен европейски шампион за 2015. Златния орфей ще връчи господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Господин Николов сега ще връчи и чек на стойност 1000 евро, осигурени от организаторите. След церемонията по награждаването, седмия европейски шампионат по фолклор Еврофолк беше официално закрит от президентът на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, господин Калоян Николов. Добър вечер на всички присъстващи. Здравейте, скъпи участници. Радвам се,
че тази 10-дневна фиеста вече има победител от повече от над 2000 участника, които участваха тази година на 7-то издание на Европейския шампионат по фолклор. С надежда гледаме напред тази година да бъде проведен световния шампионат по фолклор. Имаме вече доста заявки и записвания, над 100 колектива от цял свят. Очакваме групи от Китай, Индонезия, Бразилия, Хърватска, много-много държави. Много се радвам, че на тези сцени толкова много хора участваха и дават сърцето си за запазването на европейските фолклорни изкуства. Радвам се много, че по този начин почитаме своите предци и даваме светло бъдеще на своите деца. Искам и да поздравя и на всички, които организираха това мероприятие, на общините Несебър, Бургас, Поморие. Благодаря на медийните ни партньори, благодаря на Еврофолк ТВ телевизията, която отразява всичките мероприятия и всичко беше излъчено на живо в цял свят в интернет. Пожелавам здраве на всички. Най-важното да имате сили да продължите това велико дело, да запазвате духа на своите предци. С радост и малко така, разбира се, закривам официално 7-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2015. Да ви е честито! Равносметката от провеждането на 7-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2015 включва 6 концерта, аплодирани с възторг от разнородна по националност публика. Многобройни срещи между стари приятели и зараждане на нови запознанства. Хиляди снимки за спомен и десетки часове професионални видеозаписи, излъчени в интернет. Най-качествените изпълнения на участниците ще бъдат включени и в седмичните фолклорни предавания, обзорни и документални филми и рекламни продукции на студио Еврофолк и разпространени от редица телевизии в България и чужбина. В края на участието си в шампионата, изпълнителите дадоха израз на натрупаните впечатления. Благодаря ви за добрата организация, за доброто посрещане, за прекрасното настроение, което създавате не само на нас, но и на всички почиващи в региона. Фестивалът е много добре организиран, вие имате доста добър опит в това нещо, така че поздравявам и вас като организатор, аз съм с отлични впечатления. Много хубаво, незабравими моменти, емоции. Всичко от организацията до изпълнителите, до всичко просто е заредило ни много положително и сме много щастливи от всичко това, което преживяхме. Изключително сме доволни и сега, и в Хисаря организирания фестивал. Просто всичко при вас е перфектно. Благодарни сме и на вас, и на хубавото време, и на организацията от та до я. Много ми хареса, че участвах в фестивал. Беше голямо удоволствие за мен. Много ми хареса как се представиха другите участници. Хареса ми организацията и журито. Смятам, че журито осъди честно и беше доброжелателно. Искам да кажа моите благодарности за организацията, за фестивала, за настаняването и за всичко, което преживяхме тук и се надявам отново да се видим и все така усмихнати и радостни всички. С фолклора напред! Съхраняване и разпространяване на народните традиции. Тази задача обедини и ще продължава да обединява и в бъдеще и участниците и организаторите на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. На тръгване подкрепата си към дейността на Европейската асоциация на фолклорните фестивали заявиха голяма част от изпълнителите. Въпреки трудностите, че сме много далече, ще направим и за до година всичко възможно, но не бива да изпускаме в никакъв случай това преживяване. За нас просто един празник. Ние се зареждаме с една година напред и чакаме с нетърпение до година да дойде и да сме живи и здрави. Отново да се срещнем. Благодарим ви. Докато не изгоните. Весело. При вас ще бъде. Хайде заповядайте на световен шампионат и там да примерите сили. С удоволствие, със сигурност ще направим всичко възможно. Състезателния дух децата го имат.
така че всичко, което зависи от тях, смятам, че те ще извършат своите задължения. Пожелавам успех на този фестивал. Пожелавам да има все повече участници. Пожелавам да има все повече многообразие от фолклорите на различните държави. Това е един фестивал, който има много открития в областта на фолклора и не само на българския фолклор. България има нужда от това. Сега е време да видите пък още 4 песни, които не отстъпват по нищо, бих казала, на всички от тези, които бяха представени в дните на шампионата. Тези 4 песни, които ще проследите сега, участват в нашата месечна класация «Песен на месец август». Гледайте и слушайте внимателно. Oh,
така, за своята любима песен знаете добре. Гласувайте на телефон 062-62-34-64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново. Кодът на старата столица е 5004, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Има още един трети начин. Той е като ни пишете в интернет. balkanfolk@eurofolk.com е адресът ни в интернет. Очакваме вашите писма, телефонни обаждания. Бъдете с нас и следващата седмица, по същото време. Тогава ще ви представим втората част за седмото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Днес видяхте първата част на филма, следващия път втората. До тогава усмихвайте се!